Раздувна машина SB3 е най-популярната на фирма Пластика М. Предназначена е за раздуване на бутилки от полиетилен терафталат от 30 мл до 3 литра с възможност за изключително разнообразие на формите. Производителността е до 400 бройки на час в зависимост от формата и обема на опаковката. Смяната на формата на опаковката се извършва в рамките на няколко минути. Оборудвана е с контролно управление на автоматиката и подгряването на преформите. Практична с малки габарити, машината се обслужва от един оператор без специална квалификация. Произвежданите бутилки са с високо качество, задоволяващо вкуса и на най-капризния потребител. Вариант на раздувните машини SB3 и SB6 е специализираната машина за производство на буркани от полиетилен терафталат от специални преформи. Голямо разнообразие на форми на опаковките с обем до 10 литра. Винтовата гърловина на бурканите позволява херметичното им затваряне с пластмасови капаци. Машината се обслужва от един оператор и с производителност до 300 броя на час. Раздувна машина SB6 е разновидност на познатата вече SB3. Предназначена е за раздуване на опаковки от полиетилен терафталат с голямо разнообразие на формите и обем до 10 литра. Производителността на машината е до 360 бройки на час. Снабдена е с контролно управление на автоматиката и подгряването на преформите и се обслужва от един оператор. Опростената конструкция позволява бърза и лесна смяна на бласт формата. Фирмата е намерила оригинално решение за производство на атрактивни опаковки, предназначени за детски продукти и подаръци. За производството им се използват машините SB3 и SB6 в зависимост от големината на изделията.
Опаковките се окомплектоват с допълнителни аксесуари, произвеждани и доставени от фирмата, така че в завършен вид представляват атракция за малките лакомници. Специалният обрязващ модул в комбинация с раздувната машина SB3 е предназначен за производство по нетрадиционен начин на пластмасови буркани за насипни продукти – кафе, чай, гранулирани смески, козметика и други. Опаковката се херметизира с алуминиево или друго фолио и се затваря с пластмасов санитарен декоративен капак за многократна употреба. Устройството е напълно автоматизирано, което гарантира производителност до 3000 броя на час. Опаковките от типа Кен намират най-широко приложение на пазара на напитки. Наред с металната кутия Кен се появи пластмасова, която е специална разработка на фирмата. Раздуването на Кена се извършва с вече популярната раздувна машина SB3, като към самата форма на опаковката може да се подходи с много фантазия и вкус. Преимуществото и пред металната е нейната прозрачност. Пластмасовият Кен е предназначен както за газирани и спокойни напитки, така и за сухи, насипни, прахообразни или гранулирани продукти. В зависимост от предназначението им се използват два вида алуминиеви капачки от типа NT Easy Open. За запечатването на опаковките фирмата е разработила специално затварящо устройство Ken 7 Easy Seal. С него се постига бързо и напълно херметично запечатване на опаковката. Устройството е универсално, тъй като с него могат да се затварят различни по големина, както пластмасови, така и метални кенове и консервни кутии. Фирма Пластика М представя своя нов екопродукт EasyU за опаковане на стъкларски, порцеланови, ювелирни и други чупливи стоки. Продуктът няма аналог в световната практика и с него се решава основният проблем при транспорта на такива стоки – запазването на тяхната цялост. За суровина служат употребявани бутилки за безалкохолни напитки от най-използвания за тяхното производство материал – полиетилен терафталат. При това не е нужно опаковките да бъдат измивани, както и не е необходимо да се отстраняват етикетите и пластмасовите капачки. Машината смиля бутилките и чрез уникална технология, разработена от фирмата, ги превръща в материя, наподобяваща вата, с подходящ за целта вискозитет и твърдост на влакната, която може да се регулира чрез настройка на съответните параметри на машината. Физическите свойства на EasyU осигуряват уплътняване и на предмети с най-сложни форми, като по този начин гарантира целостта им при транспорт или удар.
Опростената технология и лесното обслужване правят машината достъпна за работа от широк кръг потребители, за което не е нужна специална квалификация или обучение. Компактна е и лесно преносима. Захранването е монофазно 220 волта, което не ограничава потребителя в месторазположението й. Малката консумация на електроенергия от 1500 вата и ефтината суровина определят ниската себестойност на крайния продукт, което от своя страна поевтинява цената на опаковката на сравнително скъпи стоки. Използването на употребявани пластмасови опаковки за суровина и преработката им в новия продукт EasyU е част от системата за решаване на един от основните екологични проблеми на планетата. Устройството е предназначено за перфориране на пластмасови капачки с различен диаметър, като по този начин се обособява така наречения осигурителен пръстен. Машината е компактна и подходяща за предприятия с малък и среден капацитет. Обслужването е опростено до минимум, което всъщност не противоречи на принципа на високопроизводителните машини. Подаването на капачките може да става както ръчно, така и автоматично, чрез допълнително монтиран към машината ориентиращ бункер, посредством който се постига обработване на 7200 капачки на час. Както машината, така и бункерът са пригодени за настройване към различен диаметър. Пластмасовите опаковки от типа Кен добиват все по-голяма популярност и разпространението им както на вътрешния, така и на европейския пазар нарасна значително. Раздуването на Кена се извършва с вече познатата раздувна машина SB3, производство на фирма Пластика М. Опаковката се запечатва със специално капсулиращо устройство, като успоредно с ръчната фирмата разработи и пуска в производство и полуавтоматична затварачна машина, подходяща за производства с по-голям капацитет. Поставянето на металната капачка заедно с пълния кен върху машината се извършва ръчно, а останалият процес е автоматизиран. Запечатването на опаковката е напълно херметично. Машината е универсална, тъй като с нея могат да се затварят различни по големина, както пластмасови, така и метални кенове и консервни кутии. Гранулиращото устройство GranulMaster Plus е нова разработка на фирма Пластика М, предназначено за гранулиране на фолийни материали, полиетиленови и полипропиленови чували, целофан и други подобни изделия. Производителността на машината е до 70 кг на час, в зависимост от материала, който се гранулира. Практична, с малки габарити, машината се обслужва от един оператор без специална квалификация. Получената суровина е готов консуматив за шприц машини, екструдери и други устройства за преработка на пластмаси. Гранулиращата машина е добра инвестиция за предприемчивите в малкия и средния бизнес.
Запазвайки традиционния си иновационен стил, фирма Пластика М представя своя нов продукт – пластмасов куфар, предназначен за съхранение и носене на дългоцевно ловно оръжие. Отличава се със съвременен дизайн, здравина, компактност и изключителна функционалност. Куфарът е съобразен с размерите на най-широко разпространените модели двуделни ловни оръжия от типа успоредка и надцевка и е практично решение при задължителното пренасене на оръжието в разглобено състояние, при това не е необходимо свалянето на ремъка. Произведен е от специален полимер, устойчив на механични и атмосферни въздействия. Вътрешната риза е изработена от мек полиетилен, който освен че предпазва оръжието от механични наранявания, не позволявайки триенето на двете части една в друга, служи като атмосферен изолатор и защита от ефекта топло-студено. Компактният вид прави куфара удобен за транспортиране и разполагане на много различни места в автомобила – багажника, салона, седалките, а модерният му дизайн безусловно придава нов имидж на съвременния ловец. Фирма Пластика М е единствен производител в Източна Европа на нетрадиционен вид шах с големи размери и уникален дизайн. Giant Garden Chess е както атрактивно средство за отдих и развлечение, така също и идеален аксесуар към всеки спортен или туристически комплекс – хотел, басейн, заведение, парково и градинско пространство. Той допълва визитната картичка на всеки курорт, като доставя на гостите неповторима емоция. Giant Garden Chess дава идеална възможност на любителите на тази древна игра от всички възрасти да й се насладят по един нов и нестандартен начин, а най-малките да направят с интерес първите си ходове. Игралното поле на шаха е с размери 320 на 320 см, като всяко отделно каре е с размери 40 на 40 см, а височината на фигурите е до 70 см. Плочите се сглобяват лесно и лежат стабилно свързани една с друга, като е предвидена и възможност за закрепването им с дюбели. Монтирането на шаха може да става както върху твърди, така и върху тревни терени. Фигурите са разглобяеми, като е предвидена и възможност за насипване на пясък в основите им за стабилност при вятър. Шахът е изработен от специален полимер, устойчив на всякакви атмосферни и механични влияния – дъжд, вятър, слънце, сняг, удар.